Искам да направя това видео, за да покажа прословития сорт манго. Тази година голям зор видя. Какво ли не му се случи. Първите заврази ги щупи една буря и въпреки че е достатъчно дебела пръчката, успя да се съвземе. Пусна нови леторасти, които вече са озрели. Ето, вижда се, летораста е зрял, няма никакви проблеми и това представлява сорта манго. Ето, сега ще скъсам едно, като се опитам да го разрежа, да видя как е, безсеменно ли е, какво се случва с него. Ще го опитам. Ето, ще го отрежем. Има семки. Така, ето това е семката, една семка. Твърда е. Сорта не е безсеменен. Сега ще опитаме дали има вкус на манго. Перфектен вкус, наистина има вкус на манго. За пръв път опитвам такова нещо. Ще трябва да го скрия с една мрежичка, за да могат да го опитат и други хора, които евентуално са си купили този сорт или искат да си го купят. Естествено да го опитат и моето семейство. Доста добър вкус. Уникално. Много ми харесва, въпреки че тази година трябваше да имам реколта. Лозата е... Това е втора вегетация, но доста добре се развива. На подложка е СО4. Ето. Не знам дали се вижда добре. Както и да е. Но обещах да го покажа този сорт. Ето, това представлява сорта манго. Не е много едър, но все пак това е плододаване от около тук. Всичко, което беше в началото, загина. Но лозата пак. Аз се радвам, че е жива. Ето тук се вижда как е щупено. Страшни ветрове бяха. Цикадите си ги ядат. Няма проблеми, не можах да се справя с тях. Ето какво представлява листото на мангото. Страшно хубав вкус. Много се радвам. Ще наблегна на него да се направя няколко лози, за да го наблюдавам. Естествено ще се направи на собствен корен, ще го направи на различни подложки, заслужава се сорта. Ще да е още по-добре да е безсемено, но резултатите и данните са такива, че някои зърна са изцяло безсемени, в други има семки, не знам защо така се получава, но ще го наблюдаваме. Това е от мен. Хубав ден!